Какво би инвалидирало очакванията ти за биткоин? Просто ми е интересно какво ще кажете. Ако държането на биткоин стане супер централизирано, тогава то просто стане поредното злато, поредният златен стандарт, което в край на краища ще еволюира обратно в фиатна система. Само единствено ако мрежата, която копае новите биткоини и дава защита на мрежата, стане концентрирана. Това е единственият начин, по който 21 000 максимум биткоина да бъде увеличена и по този начин да се напечава, нали, повече миньорите, тези, които дават сигурността на мрежата. Ей, това видео инвалидира биткоин за мен. И чуйте във видеото с какво каза. I just saw a New York Times headline that said something like, oh, it takes 9 years worth of household electricity to mine one bitcoin. Прочетах някаква статия там в някакъв вестник, че колкото ток хабиш за 9 години в къщата си, толкова ток се отнема да изкопаеш един биткоин. И след това чуете мацката какво каза. Because in my head a bitcoin is like a little gif of a spinning coin. И вика, в моята глава, начинът по който аз се го представям, един биткоин е един гиф там, дето имаш една монетка, дето така се върти, и това е биткоин. Like in old video games. Като в старите видеоигри. That is what a bitcoin is. Вика, и това за мен е какво е биткоин. How are these motherfuckers mining for those? Тия луди ли са да купаят за тея простотия? What the fuck is a bitcoin? Какво по дяволите е биткоин? Значи, като ви казвам, рано сме, окей? Okay? Наистина сме рано. This video makes me bullish, AF. Просто те кара да бъдеш супер bullish. Наистина сме рано, хората си дяват им представя къде се намират, разбираш ли? О май гот. Ако астероид удари земята, ей това, и това ще инвалидира биткоин. Питър Шиф, като стане bullish, ей това ще инвалидира биткоин. Ако хашрейта не пъмпва за винаги, наистина и това е. Много е важно хашрейта да пъмпва. Много е важно. Все по-голяма и все по-голяма защита. Всички нации заедно да се съберат и да решат от тук нататъка, вече няма да принтираме пари без основателна причина, няма да прецакаме икономиката, няма да си даваме един на друг безсмислени заеми и така нататъка, и всичко ще бъде гарантирано, потвърждавано и така нататък от тук до края на света. Но много малък шанс това нещо да случи. Genesis Wallet Activity, с други думи, ако той е, как се казва, Сатоши Накамото размърда биткоините си.